Лятото и моя детски празник, игрите шумни и дори и пакостите разни. Не чакайте и миг дори, задачките са лесни. Олимпиада чака нас, рисунки, танци, песни. Лято е, лято е, лято е. Искам аз цял живот все да съм дете. Лято е, лято е, лято е. Не бягай, детство, стой при мен, с теб ми е добре. Защото е 1 юни. Направили са го за всички деца, които искат да се забавляват днеска. Има хокей, ролери, скачане на въже. На едно дете, за да бъде щастливо, му трябва чигури да се забавлява. Да се изкарам този ден възможно най-хубаво. И мама и татко, които много да му се радват. Днеска реших да дойда, за да се забавлявам, но не очаквах, че ще победя. Много съм доволен от себе си днеска, като победих. И не само за той. Днеска, че се забавлявах. И да бях загубил, щеше да е забавно пак. Поздравя моя клас, моята майка, госпожата ми и всички други, които познавам близки. В един бърз трябва да цениш кашоните и те падат, трябва да победиш. Аз съм победител! Ще получа награда! Тук е най-хубаво, обстановката е готина, всичко е екстра. Пожелавам си да имам компютър на Alienware. Още! Искам да имам шестици за годината. Още! И мама и тати не ме слушат. А ти кога ще слушаш най-много? Еми аз тях. Има забавления, децата са доволни, с игри и приключения, щастливи сме и волни. Та ние още сме деца, големи, разберете, и каним ви, елате с нас, купона уважете. Лято е, лято е, лято е. Искам аз цял живот все да съм дете. Лято е, лято е, лято е. Не бягай, детство, стой при мен, с теб ми е добре.
съпруга си, ето този господин и детето ми ето там, което скача на лъже. Ние решихме да се съберем заедно и да празнуваме. Предпочитахме да дойдем да празнуваме, отколкото да си вкъщи пред компютъра. Мама и тат понякога са като децата, обаче се забавлявам. Детето ми е празник и трябва да уважа детето си. Най-важното е семейството да бъде заедно. Когато имаме празник, празнуваме винаги заедно. От това по-хубаво няма. Така човек си спомня какво е правил на младини и когато не е имал тогава тази възможност, сега имат малки деца и ние чрез тях се възползваме. Това е много добро. Винаги децата трябва да се слушат и каквото може да помага им най-вече в игра. Аз съм един от човек от семейството, който повечето деца се занимава с детето в игрите, а майката с учението.